Готови ли сте? Да! Ние изучихме спортните дейности на теория. Нека потренираме сега. Аз искам да играя баскетбол. А какво се кажете да поиграем в волейбол? Госпожите, нека да поиграем в футбол. Днес ще формираме групи за всички дейности. Госпожите, ние вече имаме баскетболен отбор. Ние искаме да играем волейбол. Добре тогава. Да застанат отдясно онези, които искат да играят футбол. Отляво онези, които искат да играят волейбол, а в средата да застанат тези, които искат да играят баскетбол. Госпожите, ние се подготвяме за тенис турнира. Може ли да продължим и по време на урок? Да, разбира се. Мисля, че искате да играете сами. Можете да отидете в фитнеса. Знаете правилата, формирайте групите и започвайте. Добре, госпожите!